Супер, давай. Айде, тръгваме. Нищо, няма да се забавим. Всяко нещо има много решение, давай. 15-20 минути макс се забавим, айде. Айде. Лили, къде сме? Ами, уж трябва след 5 минути да сме там. Мило, разбирам, че тук има път. Обаче дори и моята кола, дето е висока, нямаше да мине по този път. Къде тук според тебе може да има бензиностанция? Прокарваме тук. Мале, май се загубихме да ти кажа, защото аз нямам буква. Да, ние сме в гората и се смърчава и вече е тъмно. Започва да става студено, има ужасно гадни комари, които хапат. Знаеш ли, че май ни се размина много, защото е вече 9.45. Няма да успеем. Мисля, че това ни е най-малкия проблем. Оф, но нямам обхват. Я виж ти дали имаш обхват. Не знам. Аз добре. Къде ми е телефона? Боже. Околата е телефона. Тя си спомням, остави го на седалка. Нищо, карай, не ми пука вече. Добре, страхотно, аз имам 20% батерия и нямам обхват. Лили, ако сме такива загубенячки тук, какво ще правим в Испания? Не знам да ти кажа честно. Дали изобщо да ходиме? Е, айде бе, ще отидем в Испания. Какво? Кога ще е друг път, че ни се отвори? Вече трепера, може, разбираш ли? Трепера. Абе, тук е доста страшно, да. Но хубавото път е, че май там нещо причувам и след хора, да има някакви камиони. Има. Кое е хубавото? Чистия въздух? Май има нещо тук, може ако искаш да попитаме. Гората. Нели, кое да питаме? Ние сме на средата на нищото. Май ми се причува нещо. Да, май ми се причува нещо. Давам ми го до 5 минути, че ще сме там. Ау! Хайде! Ти виждаш ли да има нещо там? Не, е така, не. Погледни. Виждаш ли да има на там нещо друго, освен не. Дървета? Добре, но защо ми го показва така? И комари. Рояци комари. Гизи, знаеш ли, че аз гледам за Перник? Аз гледам за Перник. Гледам и сега как ще приберем? Аз не знам къде сме, да ти кажа. То това е в Перник, да. Не знам защо. Не, ето виж, Перник. Не знам какво става. Имаме проблем, не, няма тук нищо, ние дойдохме в среднищото. И сега какво предлагаш? Да се върнем наобратно. Това е една страхотна идея. Ами аз си го спомня май пътя. Направихме няколко завойчета и... Хайде, давай да се ходиме. Давай, защото вече... Какво правиш? Какво стана? Нещо ми се усуква около краката. Оф, оплаших се, че нещо друго. А, сигурно са връзките, развързала съм. О, не, ще полудея. Лили, ходим от половин час и поне ами повече. Не знам. И сякаш ще загубихме повече. Е нямаме дрехи, нямаме нищо. Загубихме за повече, не мога да нямам обхват. Не знам какво става. Това е това не се чува. Ох, Боже. Какво се чува? Това са щурци. Не бе, нещо чувам тук. Щурци са това. Ау! Навсякъде има щурци. Спокойно, чакай. Не искаме водохката тук. Къде ми дойдохме? Твоя GPS. Това добре ще ти изхвърля телефона. Не, всъщност няма, защото аз нямам телефон. Какво да правим са? Връзка. Я дай да видя. Окей, имам още 10%. Ако можеш, 10%? Няма, да, няма. Имаш 2%, Лили. Какво? Да, поне го служи на икономичен режим. Оф. Край, вече нямаме и телефон. Супер. Да, ще ориентираме по луната. Добре, де, ама аз не си спомням. Можеш да се ориентираш по луната? Да, бе. Ау! Какво стана? Не знам, хапат ме някакви неща. Мене ме хапят комари, май. Лили, тук няма бензиностанция. Давай, кажи какво да правим. Ама ние се връщаме наобратно, но да, не можем. Забравих. Леко! Опа, аз не знам как да стигнем наобратно. Нали бяхме само направо? Аз още търся бензиностанция. Оф, чува нещо между другото. Какво беше това? Ау, чуваш ли го? Да. Има нещо страшно там. Оф, хайде по-бързо, давай. Давай да си ходим по-бързо. Та, май виждам нещо светещо, хайде на там. Хайде, ох. Кизи, май не сме минавали от тук. Дали? Мале, какви са тези обрасли неща? Офигурът. Има някакви изоставени сгради тук. Да, виждам. А Боже, какво къде подявалите дойдохме? Правим ние тук? Добре, че поне някакви коли се чуват. Дай да вървим там към шума. Ама какви са тези изоставени сгради тук? Ох, нещо ме хапе. Бързо, дай да вървим. Ще те хапе. Щъркилите те хапат. Айде. А, аз не виждам тук. Как се минава? Как? Майко, то са рози, то забудли. О,
ще те убия. Не знам дали ще стигнем до Испания. Къде са нас тук? Виж ли са тия тревите? О, мен ме е страх! Сега колкото мога тия треви, сладки ли човек? Давай да си ходиме! Ето, трябва да направим някакъв скот. Къде има някакъв път ли, ние се забатакваме все повече и повече? Най-големия сил! Ето, да идохме с някакви изоставена сграда. Къде излизаме? Излизаме на още по-късно място. Квартал си оставили сгради. Добре, поне знаем, че е квартал. Там не е страх. Имаше май някой там. Леле, поправим от тук. Няма как да се върнем пак. Няма, тя на мен да се извинява. Аз съпчих малко от супер мажа. Всичко ме сърби! Леле! Ами ако се пала някакъв бъдет, ще има кърлежи и нещо такова. Оф, ами ако някакъв кърлеж не се е качил, можеш да махаш кърлежи? Но ти прилича на доктор Куин лечителката. Оле, защо ни питам изобщо? Да, защо? И сега сме без телефони, в изоставен квартал, сред нищото. Видиш тук, някой даже ще сигурно живее тук. Трябва да се маха на по най-бързия начин. Опе! Не ме плаши, хата банан! Не се сдържа! Колко си лесно! Вие ще изключи ми телефона! Ами ще изключа! Като видя, че нямаш батерия, защо не го сложи на пъстене на една? А ти що си забрави твоя? Айде, защо да нямаш газ и дизел или какво там караш? Покажи ми каква дупка има! Боже, човек! Къде сме дошли? Майде, ще паднеш дупката, какво си смета! Айде! Оле, майко! Тук няма път! Къде сме ние? Какво правим? Погледни! То няма път! Аз съм потресена. Не знам изобщо как стигнахме до тук. И аз. Къде по дяволите се намираме на мечката в угото? Не, знаеш ли какво? Поне можем да спим в някои от тези сгради и да пренощуваме за навече. Ти малумна ли си? Еми, малко да. Знаеш какво? Върваме ли се в цивилизацията? Чиеш на психиатър, момиче. Ти също. Отиваш на мислиш, че ще спим тука. Ще ти купя гинкови лова, всичко ти забравяш. И нищо не знаеш къде ти е. Попрем. Връщаме се, не знам. По същия път да се върнем. Не, не, не. А какво ще обикаляме тук квартала на призраците? Не бъде, какво ще го постигаме. Ау! Нека да се посмеем. Все пак беше забавно тази случка. Много ми е забавно, да знаеш. Изнервено. Виж, това е забавляваме. Защото искам вкъщи, искам да си взима едно винце. Искам да си подаря багажа за Испания. Аз искам просто да изпия едно вино. Дори багажа не искам да си подреждам. Не мога повече, не мога повече. Защо винаги с техни си слушат на игрите? Ами, защо винаги ти нещо да се забравяш? Нали? Това си на тъпата и на... Ама, ти си същата! Еми, малко вина къде? Еми, добре, бе. Кой ме да види тук? Добре, но какво ти си забравя телефона и имаш... Добре, айде. Дизел. Нека да се успокоиме. Забравяме го това нещо и двете сме. Кюпай двете сме. Там е ли човек? Къде? Не, бе. Привиждаме се вече. Айде, давай да намираме път и да почваме да мислиме позитивно. Стягаме багажа, оправяме нещата и заминаваме на 20 минути. Днеска няма да минем през мола, то се разбра. Тя още за мола мисли. Еми да, има дрешки. Кифла, кифла. Няма за това кръгнахме. Дрешки, искам да мола да си купа дрешки в Испания. Искам в Испания, ти си същата. Айде, давай, какво става, като помагаш? Кое са отпред, бе? Оле, град, спасени сме. Ох, ми да, ние до там можем да стигнем поша. Да, няма да е проблем. Добре. Това сега какво е Перник, Радомир? Не знам да ти кажа, ще разберем като отидем. Някои от всичките. Важното е, че сме там. Имаш пари в теб, нали? Гледам, че си страничка, или? А, не. Тоя филм вече сме го играли. Аз нямам пари с мене. Тоя филм вече сме го играли. Не, не. Чакай. И сега няма къде да спиме даже. Ох. Аз си зарядно нямам за телефон, не знам как ще заради телефон, ти нямаш телефон. Нямам. Аз го пъти имам. Добре, добре. Айде, поне давай това. Да поне това. Оф, направо не мога да разбера. Всеки път с тебе е така нещо. Как... Защо така нямаме синхрон между нас? Всеки път едно и също. Или ще забравиме пари, или ще спукаме гума, или ще... Направо или ключове ще забравиме, или ще забравиш котлона. Направо не знам. Аз по принцип не съм такъв човек. Какво ми става, когато съм с тебе? Просто все едно имам хели в главата вместо мозък. Наистина не знам.
Лили! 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 Не е времето за шегички, излизай! Ме ли говориш? Какво правиш, бе, момиче? Е, пишкаше ми се. Какво? А не можеш ли да ми кажеш, пишка ми се? Седа тук и обяснявам някакви неща и скарах си, а къла, че те няма. О, по-добре, че не съм била тук. Аз мисля, че си от мен и говоря. Пак нещо си ме холила. По-добре, че не съм била. Добре. Боже! О, Марк, какви са те тук? Ми се е носи на 3 години. Еми, малко, така излизат нещата. Важно е, че дойдохме в града. Нямаме, знаеш ли колко още заходиме до града? Това, както го гледаш кратко разстояние, е поне 40 минути. А, добре, да, колко е часа? Ми няма как да знаем колко е часа. Защото си забравила телефона. А ти имаш ли батерия? Беше ли зареден твоя? Айде, де! Какви са тези пътеки тука? Не мога да разбереш, че се отрепа. Ти ни докара тука, GPS-а ти, великият ти GPS. Е, добре, ние пеша от София до Перник ли сте? Айде, моля ти се. Вместо да си попита нас по старомодния начин някой, има ли бензиностанция наблизо или да се обада на някой да дойде да ни помогне нашата GPS-а. Ние сме понеже големите уреждачки и всичко знаем и всичко можем сами. Е, затова се надгръндихме тук. Еми да, ама виж това, важно, че стигнахме. Ето малко почивка, виж какво, Перник ще отидеме малко на почивка и после пускаме в Испания. После е. Значи, Перник. Ми да, може би е Перник, а може пак и да сме си в София, какво? Нищо не се знае. Може сега като нищо да излезем в София, примерно в Люни. И готово. Хващаме си после метрото и сме... Такъв пернишки бой ще хвърла накрая. Абе ето бе, според мен това е Люлин. Аз го познавам. Какъв Люлин бе човек? Ние въобще сме... Хванеме на метрото и... Ох, ухапваме комар. Ужас. Да те хапат комарите. Сега ще се да качим дойде метро. Акрола. Ама дали имаме метро? Въпросът е, че може да е след 12. Не знам колко стана вече часа. Влезаме се за Кърнежа, нали? Да. То ние къде бяхме? Погледни, намазала съм брукати, работи. За какво? Да хода в гората Кърнежи да хващам. Ма нямаме май, нали? Погледни ми моля тонките. Гаджето ще ме убие. Купи ми ги с толкова желание и любов. Ние сега ще ги спереме, само да намерим къде да спиме. Сега първо да разберем в Перек ли сме, в София ли сме, знам, къде сме. Не знам, важното, че сме в някакъв квартал на Перек. Пак ми изоставено, обаче изглежда доста по-модерно. Може би дискотека да има. Тук сме добре. Може да се пуснем по една дискотечка, ами да искаш. Малко да... Малко да се починем от този турмоз. Да се... Трябва да намерим някъде зарядно да се поздравя телефон и да намерим къде сме. Аз не мога да се ориентирам. Оф, аз вече почвам да се зачудвам тук изобщо в България ли сме? Какво става? Не, Лили, ние с теб винаги сме на Мелмак, не сме в България. На друга планета сме. Така, ай, как ухая тук. Много приятно, да. Не. Много приятно. Бебе гърбе! Ау! Как го носи вятъра! Ужас! Това само на нас може да ни се случи. Оф, важното е, че дойдохме в цивилизацията и не ни убили никой. И е важното, че имам ключове. Чакай да не ги изпусна, да ги щупа, че да видиш тогава. Добре, ама то хубаво имаш ключове, ама къде е колата? Виж, има коли, има коли. Има хора, вече дойдохме в цивилизацията. Да. Може да питаме сега в кой град сме като цяло. Гледай регистрационните номера и ще разберем. И музиката. Перник сме. Кажи, какво да направим? Как да се проверим? Еми, аз друго, освен автостоп, да ти кажа какво пеша. И момичета, що така пеша? Истинка.